Другото, което държа да подчертая и заради което Лекарския съюз търпи доста упреци, са допълнителните протоколи, които разписахме с Касата относно някои изисквания за сключване на договор. Първо искам да кажа, че те бяха необходими във връзка с това, че съгласно подготвеното решение на Касата, в случай, че няма НРД, вътре бяха заложени неизпълними неща от страна на болницата. Като, например, всяка болница да има кръвна банка, лаборатория за патоанатомия, скенер, ядрено-магнитен резонанс и така нататък. И за да не съм голословен, аз знам, че и доста от медиите го имат, имам един списък, приложение 1 на Касата към един техен документ, в който можете да видите каква огромна част от болниците е била предвидена за тотално закриване, съгласно изискванията на Касата, ако нямаше НРД. Така че нямаше да се говори за 150, а сигурно за 250 болници, които да бъдат закрити. Защото те са били предвидени за 100% прекратяване на дейността. По същото време вече Касата беше пуснала изискване до всички болници да представят график за дежурство във всяко едно отделение, което има сключен договор по дадена дейност, пълен график за дежурства на специалисти, което прави по 5 най-малко, а оптимално 6 във всяко отделение брой специалисти. Нещо, което не може да бъде изпълнено дори от доста от големите болници. Затова и ние подписахме да бъдат 2 специалисти, имайки предвид, че в отделението може да дежури не специалист лекар, а 2 колеги да се редуват на повикване. Но с изричната уговорка, тъй като знаете, повече от 6 години нямаше специализация в България по медицинските специалности, беше изкуствено спряна поради изискване на европейските директиви, специалността вътрешни болести. Трябваше да се преструктурира, да се признае стаж на колегите, да имат право да специализират тясно профилни специалности, за които се изисква 4 годишен стаж и така нататък. И се получи така, че твърде голям брой колеги, придобили специалност по вътрешни болести, която е една от най-тежките специалности в медицината и може би най-трудно взиманата и защитавана специалност, да нямат право да работят никъде. Нито в доболнична, нито в болнична помощ. И това беше условието с Касата, че там, където се касае за терапевтични, непрофилирани отделения, каквито са повечето в общинските болници, те не са кардиологични, не са пневмологични и така нататък, а са терапевтични отделения, там да могат да работят тези колеги със специалност вътрешни болести. Както и да не се изисква втори анестезиолог в терапевтичните сектори. Нашата идея беше, че трябва задължително да се запазят секторите терапия, педиатрия, неврология в общинските болници. Както и да се състави един ясен списък по определени критерии, кои болници трябва да съществуват дори и при снижени изисквания, за да не остане населението без необходимата медицинска помощ. Това, което така беше договорено с Касата, добре, това ще стане. Нека да видим каква бройка редукция се очертава, къде ще има проблеми и тогава ще го пуснем като критерий. Да, но не се случи. И в този смисъл аз съм длъжен да кажа, че единствената форма на изменение на НРД е чрез анекс. И след като Касата не изпълни своите задължения и това, което искахме ние от нея, за да няма това напрежение в болниците и в населението, трябва да кажа, че тези протоколи на практика нямат никаква правна стойност. След като не е анекс и след като Касата ги използва едностранно, ние заявяваме, че те нямат правна стойност.
само бих обобщил, че няма как Касата своеволно да предлага и прилага различни критерии при сключването на договори с болници, нито да си измисля собствени критерии на коя болница колко да даде. Все още не ни е предоставена нито методика, нито определените делегирани бюджети. Разполагам с един списък, но той е неофициален, няма подпис и печат, нито да е приложено към него решение на управителния съвет на Касата, какъвто все още съществува, така че няма как да обявя този документ за официален. Другото, което сериозно ни притеснява е това, но мисля, че синдикатите, които днес присъстват тук заедно с нас, ще имат по-ясна позиция, че няма предвидени никакви компенсации или схеми за пренасочване на медицинските специалисти. Имам предвид всички, както лекари, така и медицински сестри, акушерки, лаборантки, в заведенията, предвидени за ликвидация. Това, което се говори за 30 милиона в допълнително успешната помощ, за мен не е сума, която би могла да гарантира и обезпечи нейната добра работа. Да не говорим, че с разкриване на спешните кабинети се получи едно сериозно напрежение между работещите в спешни кабинети и работещите в спешна помощ. С тази разлика в възнаграждението няма никакъв регламент за дейности на такива лечебни заведения да бъдат поети от структури на доболничната помощ. ДКЦ, МЦС легла, няма в момента нито една разработена пътека, която може да се осъществява там и която да окаже необходимата помощ краткосрочна на пациенти в случаи, в които такава се налага преди да бъдат пренасочени. Така и не се появиха пътеките за долекуване, няма регламент за хосписите, за болниците за продължително лечение. И още повече, че по информацията, която имаме, пак казвам неофициално, явно Касата не счита за необходимо да уведомява договорните партньори за взетите от нея решения. Има намаление с 10% и на всички средства за доболнична помощ. Джипита, специалисти в доболнична помощ и така нататък. Предварително намаление с 10%. Друго, което ни притеснява, че няма никакви критерии, нито издаден някакъв документ, който да регламентира 24-часовото обслужване в болниците. Нито наредба, нито указание какво значи това 24-часово обслужване. Има го в два закона, но какво значи и как се осъществява, регламент към момента няма. Ясно е, че на този етап структурите, които се създават в по-малките населени места, не гарантират безопасността и здравето на населението. В този смисъл протестите, които вече започнаха, и пак казвам, според мен това са главно граждански, не толкова на медицинските среди протести, са справедливи. В този смисъл Лекарския съюз, след като търпеливо изчакахме да бъдат изчерпани всички други средства, ще поиска в рамките на следващата седмица първо да бъде преразгледан Закона за бюджета на НЗОК. Ясно е, че един закон трудно се прави на пожар и в броени дни, но понятието делегирани бюджети следва да изчезне. И всъщност това, което най-много ми се иска да кажа, че просто с 2-3 стъпки, делегирани бюджети, специалистите, техния брой и изисквания по специалности, анестезиолози, цялото напрежение, което се създаде в последните 2 месеца, може да бъде ликвидирано моментално.